Целта е да бъде стимулирано дарителството и доброволчеството в подкрепа на каузата за децата на Казанлък. Чрез тази награда организаторите искат да засвидетелстват своето уважение към хората, общественици, граждани, приятели на детето, дарители, фирми и граждански структури, които подкрепят децата. За трета поредна година организираме тези награди, като със всяка изминала година забелязваме все по-голям интерес и засилено участие на гражданите на община Казанлък, като те номинират хора, организации, компании, които по някакъв начин помагат на децата на Казанлък. В рамките на тази годишната инициатива бяха номинирани 15 организации, работещи с деца. Присъдени бяха 3 награди и 3 отличия в отделните категории, където освен статуетка със знака на сдружението, наградените получиха и статуетка Дърво, символът на фондация Сидър, изработени от децата в центровете за настаняване от семейен тип. Всички номинирани получиха сертификат за принос към развитието на децата на Казанлък. Може да дадем пример, всички да дадем пример за това как трябва да се работи с децата, да дадем нови идеи и да реализираме техните мечти. За финал, към края на нашата церемония ще си позволя да прочета края на една от номинациите. Нека бъдем част от един по-прекрасен свят. С поглед напред към бъдещето на децата ни, когато ще се сбъднат техните и нашите мечти. Сдружение Бъдеще за децата и фондация Сидър връчиха награди в категориите Обществена личност, с цялостен принос за децата на Казанлък, бизнес кауза, фирма, организация, представител на малък и среден бизнес, които системно подкрепят значими каузи, свързани с децата на Казанлък, и приятел на детето, доброволци, професионалисти, учители, специални педагози, психолози, лекари, хора, направили нещо значимо за децата на Казанлък, както и приз за доброволческа кауза и инициатива за децата на Казанлък.